гостите ми днес са ангажирани за участие за 2 години напред, така че вярвайте ми, голям късмет е, че те са тук. Аплодисменти за Рико Бет! Купона с тях винаги е на топ ниво, приятели. Рико, заповядай. Ради, заповядайте при мене. А, добър ден. Не, така можеш. А тя микрофончето. Ради, заповядай. Нищо, микрофона можеш да си го вземеш. Можеш да си го взема, нали? Как си? Благодаря. Супер. Много сте хубави, прекрасни всичките. Благодаря. Верно ли за 2 години напред сте ангажирани? Да. Защо не го кажеш по-много ясно, брат? Много ясно, брат. Как? Много ясно, мен. Как не? За зрителите. Това е Рико. Останалите са бенд. Затова е Рико бенд. И Радослава, защо не си Рикослава? Е въпросът. Ето го. Срамота. Аз се чудих как да си смена името и какво липсва. Ти от колко време? Знам, че си най-новото попълнение на Рико бенд, нали така? Да. Колко време вече? Ами, близо 1,5 година. Успя ли да свикнеш за това време? Аз съм свикнала много отдавна с Рико Бен да ги слушам по принцип, така, защото Веско ми е любимец. А като ти предложи той да пееш, какво, веднага ли прие? Абсолютно, да. Едно огромно такова. Я ми кажи, ти кажи сега тя как е, като ново попълнение. Ами, справя се блестящо. Ти си много, много спокоен човек. Аз направо, в момента притесняваш ли си? Чакай малко, притеснява ли се в момента? Ами малко. Ами малко се притеснява. Ама това е, бе, разбирайте, вие сте наистина тук, като дидохте, значи първо в офиса на шоуто, Рико Бенд като се тук, стана някаква лудница. Просто то е шурти енергия от вас и затова искам и зрителите да го видят. Музиката ни е такава, затова и така. Ама аз знам, че вие сте такива, аз чувам само такива неща, че купоните ви са 3-дневни, 5-дневни, 6-дневни, как издържате, как сте с отворени очи в момента, не мога да разбера. Браво! Разкажете ми сега. Аз това, за което исках да се срещна най-вече с вас, да ми разкажете за нещо, на което никога не съм бил, а бих отишъл циганска сватба. По колко дена продължавате? Ами има сватби, които са за ден, има и сватби, които са продължават 3 дни. Искам 3-дневните сватби да ми ги разкажете. Значи... Скъпи са много. Не се притеснявай, скъпотията ще оправим. Вие ще ми направите отстъпка най-малкото. Трябва да се гработи цяла година. Добре. За това. И 3-дневна сватба. Е, последната 3-дневна сватба кога ви беше? Велико Търново. Велико Търново. И? Правят 3-дневна сватба заради това да покажат повече рокли на булката. Първият ден, не знам там цветовете какви са, но първият ден трябва да е розова, втория ден зелена, червена. Дуане, така ли е? Ти си по...
Значи, че, първо... Майче, нямате микрофон. Имаш ли микрофон? Има микрофон. Има микрофон, да. Право, бе. Мисля, че имаме всички. Право на вас. Първия ден си имат разни обичаи, като слагат кана по ръцете на булката. Втория ден се отива за младоженика в неговото семейство. А, чак на втория ден го взимат младоженец? Чак на втория ден. Ама първия... младоженеца го взимат, така ли? Не е той да ходи при булката, а булката ходи... Кумовете отиват да вземат младоженика и му правят там разни други неща, които не са за ефир. И вече на това... Верно ли ме правят такива неща, бе? Аз вече май не искам да хода на такава сватба. Не, интересно е много. Забавно е. Много е интересно. Ти ще си наблюдател само. Няма да ми правят нищо. Няма да ти правят нищо. И какво друго? Добре, това на втория ден, а третия ден? Третия ден е финала и там вече е избухвацията. Там е... мазаляк. Всички правят нещо на някого. Там събират много пари. Много пари са парите. Там са, на третия ден събират. Ако хода на циганска сватба, на третия ден да отида най-добре. Заповядай на третия ден, на втория не се прецаквай. Добре, де. Тя ми кажете, вие как успявате да издържите на изкушението? Аз знам, че гостите не са 50-60 на такива мероприятия. 300 до 500, даже до 1000. 300 до 500. И вие успявате ли да сте професионалисти в тази ситуация? Разбира се. И да не пиете. Аз мисля, че в това има там професионалисти тук. Защото това е три дена. И вие трите дни ли сте заети на една сватба такава подобна? Някой път... Тридневна свирня. Някой път два дни е нашия бенд. Първия ден е друг оркестър и така ги съчетават нещата. Да не си умръзваме. Но повечето си държат да сме и трите дни. Примерно. Определено очаквам покана да получа в някакъв момент, да знаете. Добре. Аз си искам да разбера друго любопитно нещо за тебе. Що ти вика октопода? А, това и аз не мога да си го обясня. Смисъл такъв, те знаят, че свира много бързо и... прави едно движение такова. Така да тъката, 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 биш, бамбу. Кое е това движение? Някакво завършване, някакво специфично ли е? Ще го покажеш ли? Моля те, покажи го. Дай да го видим, той октопод, аджи върху какво е. Пипалата, ще се пипалата. Можем ли? Това трябва да ти казвам, Вата, не е октопода. Това не беше октопода, но... Стоки сте. Как се работи с толкова много мъже? Страхотно. Големи кавалери са. Браво, момчета. Много са готини. Страхотни. А ти? Строяваш ли ги? Все още не. Не? Все още не, защото ми е малко раничко, но... Аз си те представям тебе като да си грижовница в бенда. Например, по-скоро е така. Носиш ли им сутрин да си направя баничка, мекички, нещо такова? Не, носа им вода, което е най-важно. Разкажете ми за участието, което вие всички си спомняте. Може би тук трябва да спре изречението, да спомняте, но най-емблематичното ви участие. Нещо, за което винаги се ще казвате, ей, верно, тогава какво беше? Как беше това? Не, те са много, те... Нашите участия минават... Царево, царево, царево! Това е тази история. Не те разбрах, Качко. За царево, за царево! Това е... Най-така потресаващото беше за нас, че ние... Не стига, че сме всеки ден на работа. И време за нас 2 часа много. Дори на бензиностанция да спреш в нашия си втори дом, буса, който ни е втори дом, така или иначе. Трябваше да свириме в... Царево. Церово. Церово, Пазарджик. Точно. Ние ставаме и тръгваме за Царево, Бургас. И човекът звъни... Въпросът е, стигнахте ли до там? Стигаме на Бургас. Чорбаджията звъни. А къде сте, Рико? Пристигате ли? Вече часа наближава да почваме. Викам, и тук сме на Бургас. Ама какъв Бургас? Майко. Защо? Къде е Бургас? Къде е Пазарджик? Какво стана с това участие? Имаш ли? Изпратих други колеги. Браво. Благодарение на тех. 3 часа те запитат. Колко най-много участия имате на ден? Или сте имали за един ден? Такива рискове не смея да поемам. Верно. Това е голям риск. Винаги на едното участие ще закъснеш или на... ще се случи гаф. Аз знам, че много популярни личности се възползват от вашия талант. Ние сме много хора и техниката ни е и отнема време да инсталираме. Да... Това е хубаво. Кажете ми на някоя известна личност, на която сте били на сватба, на тържество. Може ли да ми разкажете? Аз мога да ви разкажа, бяхме... Кой ще разкаже? Бяхме при Софи Маринова, при...
Как е на купон Софи Маринова? На Тони при... Стораро, на Софи Маринова, на Остата, на, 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 на наши колеги. На топ звездите свири топ оркестъра, това е. Така е. Да. А така... Всякъде. Значи, значи топ оркестър, топ хора, това означава топ бъкшиши. Е, богати цигани. И я кажете, кой е най-големия бъкшиш? Веско е човека. Веско, шефе, кажи да, да знам аз какво да правя, като дойдете при мен. 50 хилки в евро. Лили! Но ние сме много хора. Виж, ние сме да, 15 човека персонал. Два буса, самолетни билети. Те тия 50 половина. А то в чужбина е било? Типа. Да. В чужбина? В Рим. Кой там? Еми не, той е много известен. Чо, да, аз да пратя мои колеги. Де се го прати с бенда и така? Де се? Готови сте, момчета? Намерихме работа. Ще ходим в Германия, ще бачкаме за големите бакшиши. А поздравите, силно поздравявате хора постоянно за всякакви неща. Искат от вас за новия килим, да, за новото бебе, за новата бебе. Даже и се сбият някъде заради поздрави. Как така ще се сбият за поздрав? Не, се не нали, предредил ти, аз си, сега моята поръчка, аз давам 50 така. Да, бате, ама аз дадох 100. Е. А, сега? Дали, сега ще приемете да направите няколко поздрава без финансова изгода от това. Работите ли про боно? За благотворителност един вид. За зрителска благотворителност. Защо не? Защото съм сигурен, че такива поздрави, каквито сега искам да направите, вие не сте правили никога. Дали? Това е цялата работа. Абсолютно дали. Айде да видим кого ще поздравите първо. Колеги, моля ви помогнете. Рико, ти си заеми мястото. Да. Ето го и първия поздрав. Приятелите поздравяват Георги за пресния развод. А, да видим. Това трябва да е... Пресен развод. За Бокука, нали? Да и Георги. Со. Изфърлете го тука на Буклука. За него да ми пука, не ми пука. На братата ми да чука, да си чука. Няма кой да му отвори. Тука на Буклука. За него да ми пука, не ми пука. На братата ми да чука, да си чука. Няма кой да му отвори. Бих се развел само за да го чуя това. Добре. Следващия поздрав е от фирмено парти. Колегите поздравяват колега с съмнителна хигиена. Мъкли се, миришеш. От краката ти личи, заболяте, нали истината боли. Отрови ми живота ти. Мъкли се, миришеш. Вау! Това ще го запиша за нашите си колеги. Така. Детето е получило тройка за годината по математика и няма да повтарям изкиди на класа. Браво, бе! Браво! Айде, поздрав за момчето! Етуй, три, шта, ту, кака, ту, ха! Кака, ту, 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 кака, ту, ха! Кака, ту, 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 ту! Ой, сине, сине! Факи с тройка ти, толкова глупав си. Ей, сине, сине, факи с тройка ти, факи с тройка ти, без сине, толкова глупав си. Е, това е хубав поздрав. Честит край на карантината. Служете го тоя край. Искам аз да се напия след тая карантина. Хайде яша, яша, яша. Купета ни свири, цитиридис да се включи. Хайде яша, яша, яша. Някой е срещнал любовта на живота си, докато чака задръстване. Браво, браво, браво. Това е моята песен. О! Айде, момчета. Сол. Сол. Не, това май беше. Взев си ми ума на светофара,
дай ми зелена светлина. За любовта няма граница, с тебе ще бъда до края. За Коптя. Топ. Чудно си поздравен. Искрено да. Поздравен. Ай, пак имаме за автомобили нещо. Някой е продал старата си кола, която едва е привел в движение. Старата кола кара ми плача, включвам аз на първа, а тя не тръгва. Включвам аз на втора, тя ми изключва. Какъв е тоя мой късмет, седи ми върви. Десо, къде си? Като си оправя кардана, тази песен ще я пееме, бате, да знаеш. Още един поздрав. А, ето, на някого му е излязъл отрицателен PCR-а. Yes, бе! 50 от 50 съм. Давай, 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 Е, това вече е за мен поздрав. Някой е одобрен за кредит. Си ти, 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 са добре си ти. И 400 ти не да, взема си ги ти. И искаш още, ама няма, няма. Па тебе словите одобрява. И си ти, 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 са добре си ти. И 400 ти не да, взема си ги ти. И искаш още, ама няма, няма. Па тебе словите одобрява. Ето това са нашите епизоди в YouTube. Специално с вас аплодисменти за Рико Вент още веднъж. Ако искате да ви свират на сватбата, женете се през 2300 година. Тогава имат свободна дата. Гледайте всички видеа в YouTube, правим ги за вас. Абонирайте се и продължавайте да ни гледате, защото така няма да ви растат много бързо ногтите на краката. Гаранция. Лека вечер. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.